Здравейте, прекрасни хора! Днес ще си говорим за думите на самосаботажа. Историите, които си разказвате. Не мога, не е истина. Това е навик. Сега искам да направим едно осъзнаване заедно с вас. Когато чуете думичките не мога, аз съм си такава, при мен не става, винаги е така, какво усещате? Използвате ли ги често? Защото тези думички, тези словосъчетания всъщност създават идентичност. И това в какво вие вярвате. Така се само саботирате. И всъщност, сега ще ви дам още примери. Аз съм лоша с парите. Аз не мога да задържам пари, примерно. Аз съм достатъчно. Аз съм недостатъчно добра. Не мога да продавам, примерно. Много често го чувам това. Не мога да продавам. Това заключва потенциала и всъщност не ви позволява вие да успявате. Искам да ви кажа, че вие продавате дори и на детето си да го накарате да си изяде вечерята или закуската. Всъщност вие му продавате идеята. Така че продаването е едно от основните неща, които трябва да овладеете. Когато вярвате, че вие не можете да го правите, реално започвате наистина да не можете да се докажете в много сфери от живота ви. Не само в работата ви, а като цяло в живота ви започвате да допускате нещата да се случват по много, много различен начин. И сега ще направим пренаписване на идентичността. Много кратка практика, но въздействаща. Затваряте очички, дишаме дълбоко през нослето, издишаме през устата няколко пъти, поне 3 пъти. Дишаме дълбоко, издишаме и още веднъж. Дишваме и издишваме. И се кажете: не мога. Кажете го още един път. Не мога. И още веднъж. Не мога. И усетете тежестта, която създава във вас, в тялото ви, в подсъзнанието ви, в гърдите ви. Защо усетете как ви въздейства тази думичка. И сега кажете: не мога още. Усетете разширението. Има разлика. И сега си кажете: развивам се, позволявам си, избирам нова версия на себе си. И това, което ви казах, не мога още, си кажете: не мога още да чакам да живея живота на мечтите си. И усетете разширението. Не мога още да чакам да живея живота на мечтите си. Но сега заменете думичката, да видите още колко по-силно става, когато кажете: развивам се с лекота. Позволявам си да постигам всичко с лекота. Избирам новата версия на себе си. И усетете разликата. Има ли разлика за вас? Усетете как тялото ви вибрира на различна честота, когато си говорите по начин, по който вие приемате себе си. Дишвате дълбоко и издишвате дълбоко. И сега си кажете: мога да уча с лекота. Мога да променям реалността си с лекота. Мога да избера новия си живот, който ме удовлетворява. И усетете как са тези думички за вас. Закответе това състояние
в което вярвате, че вие можете. Запазете това усещане на разширение и си кажете: развивам се по най-лесния и хармоничен начин. Позволявам си да мога да уча нови неща ежедневно. Избирам новата версия на себе си и си позволявам да живея в новата си реалност. Дишаме дълбоко и издишаме дълбоко. Закответе това усещане на подсъзнателно ниво, запомнете усещането. Запазете го в сърцето си и направете малък знак, който да ви връща в това състояние. Дишате дълбоко, издишате. Знака може да бъде, например, да стиснете палче и показалче силно, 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 силно. Когато имате нужда да бъдете по-уверени, го направете. И когато сте готови, се върнете тук и сега. Когато усетите, че си казвате не мога, дърпате ластичката и съответно по този начин научавате мозъка, че това не е окей за вас. И си казвате другите фразички, които преди малко казахме заедно. Вярвам, че ако наистина направите на пръв поглед простичко действие, всеки ден да наблюдавате себе си и да учите мозъка чрез ластичката, кое е правилно и кое не, съответно ще имате невероятни резултати и ще бъдете удовлетворени от това, което ще постигнете като случване, сбъдване и съответно ще видите как нещата ще се случват различно. Така че направете го, напишете в коментар как се почувствахте и съответно напишете мога още, ако наистина сте готови за ден 5. Ще се радвам да го направим заедно, защото там ще говорим за родовите думички, които съответно са ви блокирали по родовата линия. Така че очаквам ви утре отново. До скоро!